И сега вече предстои черешката на тортата в Архекс и мъже и жени. Ето ги. Жените, да, така. Първи коридор е свободен. Явно, да, Ралица Колева в втори. Имаме само 8. Анита Стамова, да, 7 са само. 7 са даже. В трети Юлия Блажиовска в четвърти, Изабела Бобич в пети, Мария Найденова в шести, Марина Ганева в седми, Изузина Гюлайнаги в 8, в 8-ми коридор. Унгарка. Ралица Колева и Анита Станова са и Стамова са състезателки на Варна. А, Мария Найденова е наша състезателка и треньорка в нашата зала. А, Марина Ганева също е пловдивчанка, която се тренира в Пловдив. Може да кажем, Варна Пловдив е здрав блъсък. При жените определено Варна и Пловдив са доста силни. Нека видим какво ще се случи. При тях, предполагам, че тежестта между... ще бъде намалена, тежестта коригирана, така че... О, да, да. Не съм сигурен с каква тежест започват, но след малко ще ви кажа, нека да видя какви тежести ще сложат на штангите. Сега ще уточним тежестта. 55 кг е тежестта на клъстъра за дамите. Това е така една доста сериозна тежест за този комплекс. Определено това е сериозна тежест. И като се комбинира с хенд, с избутване от стойка на ръце и катерене на въже, това са упражнения, които атакуват едновременно краката и раменния пояс и трите упражнения. Така че нека видим, ще бъде интересно. До момента имаме равен резултат за първо място с между Мария Найденова от Пловдив и румънката. Румънката Изабела Бобич. Точно така, румънката Изабела Бобич. Интересно ми е да видим дали ще се приборят една друга. Самия финал е страшно вълнуващ за мен, след като имаме наш състезател в него. Да, си благодаря за жеста, че не си около нея да помагаш, но в случая... Има кой да й помага в случая, да. Не е проблем. Другия колегата ми е с нея, както им съпругът на Мария, който доста активно участва в тренировъчния процес. Всъщност той подготвя нейния план. Ние просто помагаме. Макар че ви трябва вече да сте изготвили плана за финала, така че каквото и да говориш, едва ли тя е доста опитен. Да, принцип... Тя е доста опитен състезател. Няма нужда от прекалено много наставления. Знае как да тренира, знае как да се подготвя, знае как да се възстановява. Тук добрия ход е, че са в пети коридора Изабела Бобич, шеста е Марина Найденова, така че могат да се визуално да се следят. Даваме също. Реално погледнато всички атлети могат да се следят на арената, как се виждат. Нека видим и Стамова и Рали Колева, представителките на Варна. Аз са едни атлетки, които се занимават. Те също са една от друга, втори и трети коридор. Да. Вече се занимават с спорта. Поликинета също, Юлия показва Блажиовска, добри умения в четвърти. Така че всички, да, може би, е доста само млада унгарката, и мисля, на Наги, да. Но и тя не трябва да се изключва. Която ни, да, показва в момента, Бович е доста така здрава забележителна физика. Да. Може би се занимава с някакъв друг спорт, преди да се захване с кроса. Така, има достатъчно време да се запознаят с всички видови упражнения тук. И... Да, да, да. Най- в момента най-важното е да загрее добре за въжето и за... И за избутването от стойка на ръце, поради причината, че в зоната за загревка няма подобна конструкция, за да загрее добре. А този ход срещу Ирик Шабан, постоянно ли го изтренирахте с Антон за избутването, за атакуване на ръце? Не, нямах представа, че ще има, че това е упражнение, което го затруднява за Ирик Шабан, но пък за сметка на това на Тони, това му е едно от най-силните движения гимнастически. Дори поведе в началото. Да, да, това упражнение е страшно лесно за него, но пък имаш и проблем с тежестта на штангата, което се видя. И ми се наложи да прави малко по-големи паузи. По-големи паузи, да, видях, точно там се получи разликата. Да, да, но това ни беше стратегията. Знаехме, че штангата ще му тежи, затова се разбрахме, че ще прави по-големи паузи, за да може да диша правилно между тях. Най-много ми хареса, когато финишира Антон и Ерих отиде да го поздрави и се прегърнаха. Не, те има респект между двамата. Тук няма злоба, спортна, момчетата са млади и те първо ще се развиват. И мисля, че за двамата ще е много позитивно, ако са в такава конкуренция. Няма как да станеш добър състезател без конкуренция. И Ерих го съзнава, това е Тони също. Пак защо не тези две момчета след 4-5 години да направят един силен български отбор, на който да ни представя на световните игри. Дай Боже.
Да, не има повече млади хора като тях. Надяваме се да има млади хора по залите, но... То млади хора има, въпрос е... Деца, юноши в залите. Да, да се задържат и да се лишат от някои така удоволствия в тази възраст, за да може след това да берат плодовете на успеха. Но... Обаче ролята на индивидуалния характер преценява кое е по-ценно зад него. Но нека да видим, ще се дава в финал след малко. Ето започва Ралица Колева, виждате на вашите екрани. Анита Стамова. Много лъчезарни състезателки са и двете. Полекинята. Юлия Лъжовска. Точно. Ето, това е респектиращата румънка Изабела Бобич. Доста силно атлетка. Ето е Мария Найдова на вашите екрани. Марина Ганева до нея. Те двете са също. Да, Марина Ганева също е един. И Зузина Наги от Унгария. Нека видим какво. Абе, щом са стигнали до тук, значи... Не, това е най-доброто, това е най-доброто от женския кросфит в България в момента. Ами да видим. Имаш и клубно пристрастие тук. Предполагам, че професионално ще го изкоментираш. Дали имам клубно пристрастие? Надявам се да спечели българка без значение. Да, да, наистина. Започнем. А дали от Варна или Пловдив, няма значение. Няма никакво значение. Сериозна конкуренция. Аз от румънката се представям най-вече Изабела Бобич. Да видим. Нека видим. Избутването от стойка на ръце е доста техническо упражнение и не опира до максимална сила. Така че нека видим какво ще се случи. В кадъра, който ни показват камерите, не може да преценим какво става. Нямаме никаква видимост върху състезателите. Но виждаме, че Рали Колева разби първата си серия на няколко повторения. А от тук виждаме Мария Найденова, че излиза първа. Мария Найденова е минала доста бързо през хендстендите. Браво на нея. И до нея, да, ето и Ганева. И нека видим штангата. Никакъв проблем за нея. Също и румънката ги е бързо стига, унгарката. На малки разлика са, не? Поради штангата няма да бъде никакъв проблем за румънката, както се вижда. Марина Ганева в... до Мария Найденова също се справя доста добре с штангата. Нека видим. Доста бързи резултати. Поздравления. Румънката е много бърза обаче. Мария в момента има малък проблем с баланса на штангата над глава. Нека ви дали ще успее да се справи с това. Така трябва, мисля, че се коригира сега Мария, или? Нека видим. Точно така. Стабилизира се. Нека видим Марина Ганева дали ще изпълни в също. Браво. Изпълнен опит. Румънката няма никакъв проблем с тежестта, което е видимост. Може би на въжето ще се реши всичко. Надявам се нашите момичета да са по-бързи на въжето от нея. Марина Ганева на вашите екрани. Да, респектиращи коремна преса. Да, доста добре. Интересно е, че всичките състезателки тук са майки, с изключение на Анита Стамова. Мария Найденова има три деца, Марина Ганева има едно дете, Рали Колева има две деца. Всичките са обаче румънките не показва колебания. Показва колебания, доста тренирана атлетка, но виждаме, че Мария Найденова е на въжето също и се опитва да достигне румънката. Имаме проблем с захвата на краката, което затруднява Мария накачването. Нека видим. Румънката катери без проблем. Поздравление. Така, не би казал за съжаление, но добре се справя. Изабела Бобич. Марина Ганева. Марина Ганева е на въжето, точно така. Да видим. И катери доста добре. Изглежда лесно, да? Да, просто лесно, когато направиш добър захват с краката, винаги е лесно нагоре. Ралица Колева, Ралица има, проблем, Колева да? Има проблем с избутването от стойка. Не очаквам, може би ли? Не, тя е доста висока състезателка. Това движение е трудно за високите атлети, поради причината, че имат голяма амплитуда на движение. Но виждаме, че ги е завършила и отива към штангата. Да, сега битката е между румънката и Мария и Марина. Марина се справя доста сега. Добре с въжето. Мисля, че катери третото си въже. Нека видим. Ето това не Станова. Това точно така. Нека видим кластерите на. Ух, штангата е доста тежка.
А в четвърти, пети и шести коридор вече катерят доста сериозно въжетата. Да, оформи се може би вече призовата тройка. За сега тях, поне, да. Точно така. Жалко за Ралица и за Ани Стамова. Нямам всеки да се коригират. Има достатъчно време за това нещо. Има някой дали от задна позиция, полекинята или унгарката, евентуално полекинята, не обръща внимание на тях. Но никой не е стигнал до въжето, което ме навежда на мисълта, че все още са неща. А 8-ми коридор виждам, че там е Зузина Лаги. Е, да. Точно така и тя катери въжето. Вече някакъв бит. Марина Ганева се справя доста по-добре. Да. Виждаме, че има проблем. Не трябва да оставаш да висиш така на въжето на ръце. Това е абсолютна грешка на краката. За да ти е лесно на въжето, трябва да направиш стабилен захват и само да избутваш с краката нагоре и да прихващаш хвата на въжето за баланс. Нищо не предполагам, че го знаят, но може би адреналина и бързо да стане по-бързо. И... Не всички могат да... Някакво... Това кой коридор е? Юлия Блажеска беше. Юлия Блажеска, точно така. Много добре мина през въжето, първото въже. А виждаме, че румънката ще прави кластъри във втория рунд. Това при значи, първия че... беше много така. Това значи, че е минала през избутването от стойка на ръце и штангата никакъв промет за нея. Мария Найденова катери въже, а Марина Ганева вече е на избутването от стойка на ръце. Тоест в момента Марина Ганева победе. Пред Мария. Да, за второ място. Румънката е първа, Марина Ганева е втора, Мария е трета. Румънката с това вдигане. Сега виждам, че Стамова, Борко Тръндафилов е при нея, дали пък няма някакъв проблем. Ми, нека разберем какво се случва. Може би... Не, ще... Всичко е наред, няма проблеми. Може би имало някакъв проблем с... Ралица Колева също, сега се надявам да се справи. Нека видим Рали как ще се справи с штангата. Румънката не спира да вдига штангата без да пъти. Без проблем. Първи опит на Рали Колева на кластъра, штангата е затруднява доста. Тежичка е. Да. Но все пак да не забравяме, че това са жени, които не са професионални състезателки, въпреки това са в финала при професионалистките. Румънката обаче е като машина. Виждам, че Марина Ганева също зарази. Марина Ганева доста добре. Браво. Само успя, затова са тези бурни аплодисменти. Браво, настанало в първия си клъстър на 55 кг. Може би това вече ще даде увереност. Нека видим. Точно така. Но всяко следващо повторение става все по-трудно. А Марина Ганева отзад няма никакъв проблем с клъстърите. Да, много добре. Което е много добре за нея. Ето виждате, публиката увеличава се, тя тук морската градина на Варна. Е вече да се събират повече хора за финалите. Надявам се и тези, които се предпочели да гледате на живо по Билам. Ами не успя да изпълни опит. Отзад да. Марина Ганева в шести коридор. Виждате интересни моменти и разбира се професионалния коментар на нашите гост коментатори. Продължава Марина Ганева. Изпълнява успешни опити. Това е поздрав. Това е поздрав. Не виждам Марина Ганева. Мисля, че приключи с въжето. Или? Не мога да преценя. Сега ще виждаме. Стои си оправи обувките. Нека да видим дали ще катери въже още или има... или ще правим хендстенд. 5 минути до края. Има време. 5 минути до края не е толкова много. А румънката прави... За сега се приготвя само да им... Да. Румънката започва. Анита Стамова изпълни успешен опит. И аплодисментите, да. Мога да се ориентира. Да, румънката си катери на въжето за последния си рунд. Тежка е штангата на Анита Стамова, но преодоляе. Марина Ганева завърши костерите. Не, всъщност има още. Но поздравляй за мен. Добре се справя, да, добре се справя. Нека видим Анита Стамова. Румънката обаче дърпа напред, което не е много добре за нашите съседателки. Ами очевидно ще спечели и състезанието и комплекса. Нека да видим Марина Ганева и Анита Стамова. Марина Ганева, неуспешен опит за нея. Остана по штангата, или да? Да, точно. Анита Стамова ще направи успешен опит. Браво на нея. Стисна зъби. Стисна зъби. Пребори си с тежестта. Поздравляем. Явно има проблем. Просто е... Штангата е натежала. Може би умората се е натрупала повече тези два дни, а румънката си катери без проблеми. Така, мислих, че си е поизморила, но с тази физика трудно. И тя обаче си да прави по-големи паузи, по-дълги почивки. Мария има проблем с катерението на въже, очевидно. Да.
Анита Станова не успя да изпълни опита. Марина Ганева вече катери въже във втория си рунд, т.е. следват остават и ако успее да се качи, остават две въжета за нея. Браво, първото си въже във втория рунд. Остават две въжета, за да завърши рунда. Със сигурност ще е втора. Следим по лекинята и унгарките, но мисля, че ето виждаме сега унгарката Наги в 8-ми коридор на штангата и по лекинята също. Със сигурност е след Мария Ганева в класирането. Сега да видим Мария Найдена. Да, он да успее. Ще покаже тук характер. Нека видим. Не знам, не мога да преценя. Справя се Марина Ганева. Марина Ганева, да, очевидно има доста добра техника на катерене. Поздравление за нея. Остави едно въже. Рали Колева приключи своето състезание. Няма да прави повече опити на штангата. Поздравление за нея. Така да видим сега по още един опит ще направи Анита Стамова. Сега унгарката приключи и тя се насочва към въжето. Полекинята вече е там. И Марина, може би последния и. Марина ще завърши втора в ивента. Това е страхотно. Анита Стамова продължава да прави спешни опити на тези 55 кг на кластера. Марина Ганева се качва за трети път на въжето. В седми коридор. Поздравление и за Ани Стамова, че не се отказа. Абсолютно, да. Виждаме, че медицинският щаб е до нея. Надявам се да няма проблеми. Но може би и заради публиката тук и заради хората, които я подкрепят, не се отказва. Не. Мария Найденова най-накрая успя да изпълни успешен опит на въжето. Марина Ганева вече трябва да преминала към последното си качване на въжето. Да, последно. Сега да видим, стискаме палци за Ани. Браво, успял. Голяма борба. Румънката отзад вече работи върху своите последни 4 кластера и преминаваме и ще останат само две въжета. Но виждаме, че вече и тя е доста уморена. Да, пауза. Марина Ганева, третото въже. Понастигне малко. Поздравления за нея. Поздравления за нея. Видим дали има сили да... И тя ще вземе лодка въздух, няма как. Мария Найденова вече преминава към кластерите във втория рунд. Голяма борба с въжето. Тук мисля, че ти понавакса малко. Нека видим. Надявам се въжето да не е изморило прекалено много. Браво. Отново успешен опит на Ани Стамова. Чувате аплодисментите. Нека видим втори опит успешен за Мария. За Мария Найденова. Тук е по-леко, като че ли се отдава. Тя имаше възможност. Беше ще без почивка опит, много добре ги... Тя няма вече време за мутане. Другите състезатели кирумъката отива към последните две въжета. Тя е уверена, знае, че... Няма за къде да бърза, просто трябва да е сигурна. Ето сега и Марина Ганева излезе. Марина Ганева излезе, но тя е на третия си кръг, докато Мария Найденова е на втория. Изабела, помни, че се е от Марина Ганева. За третото място вече... Анита Стамова. Да, 10 секунди остават по-малко, вече 5. Поздравление за всички атлети. Никой няма да завърши комплекса, но поздравление за всички. Абсолютно, да. Браво на момичета. Ами мъжки момичета, наистина. Браво на момичета. Виждате и Марина Ганева е изтощена до крайен предел. След 2 дни физически тестове това е съвсем нормално. Важното е, че всички състезатели останаха здрави. Публиката е доволна, голямо шоу, надявам се изглежда. Да. Адреналина е много голяма в публиката в момента. И след малко ще преминем към черешката на тортата за днешното за днешния ден. Остава да видим най-силните, най-бързите, най-атлетичните, най-подготвените и най-коравите мъже в... Светослав Гърков в първи коридор. Еди Белхадж в втори, в третия Руслан Склес, четвърти Владимир Битуцки, пети Лука Джукич, в шести Людовит Соколи, в седми Димитър Михо, осми Радослав Иванов, девети Ярослав Допирчук и десети Сърдан Стефанович от Сърбия. В Сърбия има два представители в финала. Очевидно, школата Украина има... Украина има двама. Трима са дори Битуцки, Михо и Слез. Трима от Украина. Словак. Поздравление, Словака е доста силен. И двама българи. Лука Джукич от Сърбия. И двама българи. Радослав Иванов, Светла Гърков. Поздравление за двете. Очакванията ти? Очакванията са ми. Очаквам Словака. Силният украинец. Руслан Слез. В трети коридор.
Словака и Луко Джукиш да поведат. Или който не е добре съхранен, може би да кажем, че това... Не мисля, че има съхранен състезател за финал. Говорих си с Радослав преди финала. Той каза, напрежението ми падна, финалист съм, доволен съм, че стигнах до финала. Тук нататък остава забавлението. Един последен комплекс и ще го избутаме. Предполагам, ще дадат всичко от себе си. Предполагаме и хората, които не са, виждат, че няма шансове за първо, второ или трето място, мислят по същия начин като него. Борбата ще е между първите трима от състезанието до момента. Това са украинеца Слез, Лука Джукич и словака Людовит. Людовик Зоколи. Зоколи, точно така. Нека видим кой ще победи. Не мога да прогнозирам изобщо тук какво ще се случи. Както се казва, дома и стените помагат, тук въжията ще помогат. Абсолютно. Поздравление за Светло. Както казахме, успя да се класира за финала. Беше на кантар с още един атлет, но с доброто си представяне в предишния комплекс. Тук ти ще сте да уточним, казахме 85. 85 кг на штангата. Нека видим момчетата, да ще имат ли проблем с тази штанга. Не би трябвало. И пак в такава градация с намаляваща. Като... Абсолютно да. 16, избутване от стойка на ръце. Но при тук разликата е, че няма да имат право да използват инерция от краката си и ще бъдат стрикни избутванията само на ръце. 8 кластера, с което се обръщане в клек и избутване до над глава. 85 кг. 4 катерия на въже е първи рунд. Втория рунд са 12 избутвания, 6 кластера, 3 въжета, третия рунд са 4. 8 хендстенда, избутване от стойка, 4 кластера и 2 въжета. Абе, трудно ще е. Времето за завършване на комплекс е 12 минути и финал като за финал, точно както правилно си изразихте. И до нас стои Димитър Желязков. Димитър Желязков, който преди малко да... Не е лошо, след малко да чуем и неговото мнение за финала. Поздравляваме си в момента. Браво, Митачи. Така, поканихме го Димитър Желязков, но каза, че останал без глас, въпреки това. Поздравления за това, че се включи на пожар в финала. Поздравления за това, че се включи на пожар в финала към Димитър Желязков. Имаш ли възможност за... Идеално се чувствам. Идеално се чувствам. Не вярвах, че мога да направя тези упражнения. С малко повече помощ публиката, всичко е възможно. Помогна ли ти публиката? За... Абсолютно. От всякъде. Спортувайте, здравето е хубаво нещо. Благодарим, Димитър Желязков. Успяхме да го дръпнем тук от участниците за малко поне да сподели какво е преживял на арената. Явно му е тежко, още задъхан след това, но подкрепата на публиката наистина му е дала криле да преодолее. Да. Играе голямо значение. Сега очакваме вече официалното представяне на всички, както ти се развива в последната седма серия от това издание на Ето ги. Още веднъж. Очакваме сега да ги представят и официално. Crossfit Варна Трълдаун 2019. Бих казал, че още е рано да правим оценки. Те първа ще ги правят и специалисти, организаторите, но мисля, че всички остават доволни. Многобройна публика. Надявам се и организаторите, надявам се и тези, които са пред телевизионните екрани в нашия ефир. Не мисля, че има от кого да се недоволни организаторите на състезанието. Няма закъсняване във времето никъде. Не е имало проблеми между състезатели и организатори. Не е имало конфликт между никъде. Не мисля, че има от какво да останат недоволни организаторите. Надявам се да имат и така да останат по-позитивни коментарите от състезателите за състезанието, но както винаги такова състезание се оценява 2-3 седмици след края му, след като вече получите информация от състезатели обратно как се чувствали. И нека сега да поздравим всички финалисти. Сега следва официалното представяне на
Архикс мъже най-високото ниво в първи коридор. Светослав Гърков, виждате колко аплодисменти за него от публиката. Здравейте за Светло. Ели Белкач от Румъния, много. Склец Украина. Също силен и клес. Още един украинец. Другия украинец. Всъщност в пети коридор от Джукич Сърбите. Също според мен фаворит. Словака Соколи. Още един украинец. Също това украинец, който Дмитрий Михура. Ето сега е Радослав Иванов. Поздравление. Ярослав Доперчук, поредния украинец и сърбина Сърдан Степанович. Виждам, че всеки един от финалистите си има агитка. Абсолютно. Всичко е готово. Съдейте си готови. 5 секунди до старта. Начало, да видим сега кой кого. И на вашите екрани Светослав Гърков от първи коридор. Нека ви... Няма проблеми за момента с изпълнението на избутване, но виждаме, че румънец се справя доста по-бързо от него във втори коридор. Нека видим след... Кой състезател ще излезе първи? Ще излезе, да, първият. Може би оттам ще правим вече. Това, което виждаме, че са украинеца в седми коридор. Дмитрий Михо, да, в седми коридор. И другия украинец, Битуцки също. Другия украинец, Битуцки. Двамата са доста силни атлети. Еди Бахач също видим... във втори. А, Лука Джукич още не е пристигнал за хендстенд, за кластерите. И при четирима украинци и двама сърби, един влак, значи доста сериозна конкуренция. Светло Гърков. Браво на Светло. Работи през костерите, няма проблем. Добре започна. Да, не мисля, как като и гледаш с штангата, има ли някой да гледа с другите? Не, очевидно няма проблем, чето. Обърнете внимание с хвали кота в дегът. Да. И румънец, и всъщност украинеца в седми коридор. Мина първи през кластерите, както и в пети коридор. Да, Дмитрий Михов, първи на мъжето. Четвърти. Виж какво бързина. Това са добър. Те си катерят без, без помощта на краката си. При тях това е изискването. Няма право да ползват краката си. Битуцки в четвърти също. Битуцки в четвърти доста добре мина през въжето, първото въже. До сега не блестеше, но Дмитрий Михо е... Че... Дмитрий Михо... В седми коридор Дмитрий Михо е със страхотни показатели до момента. Виждаме в трети коридор. Че краката ни помагат тук, става още по-тежко. Битуцки се справя страхотно с въжето. Радослав Иванов използва също маха на краката си, за да... но няма право да се захваща с тях на въжето. Може да използват мах, но нямат право да се захващат на въжето. Дмитрий Михо е като машина. Дмитрий Михо е като машина. Наистина е като машина и вече преминава към... Но и Битуцки завършва с въжето. Да, той ме изненада поне за момента. Нямаше такива призови класирания, но може да пък да се е съхранил за финала. Михо последното въже. В седми коридор с червения екип. А до него в шести коридор е Людовик Соколи от Словакия. Нека видим, и той е доста силен състезател. А и другия, другия украинец, той завърши с да, ето и въжетата. Пети коридор Лука Джукич, Лука Джукич първото си въже. Изобщо здрава борба се очертава. И в трети коридор видяхме се Руслан след също много добре катери. Доста силно, да. Лука Джукич слиза от въжето, второто си въже. А до него Словакия. Еди Бахач също във втори коридор добре се качи. Но вече имаме украинеца е на втория си кръг на кластерите. В седми коридор. Силен състезател. Нисък набит, така с 70 центъра на тежеста. Това е преимущество единствено при штангата и никъде другаде.
10-ти коридор, другия сервин Стефанович също катери добре. Видяхме сега и Ярослав Доперчук. Гърков, аплодисменти за него в първи коридор. Гърков вече катери въжето си в поздравление и за него. Еди Белхач, сега виждате във втори коридор. Добра техника на катери. Гърков сега. Гърков, поздравление за него. Нека видим дали ще успее да си качи. Браво. Второ пси въже. Това му е второто въже. Стават още две въжета. Но виждаме, че е в четвърти коридор. Да, Битуцки, Владимир Битуцки. Битуцки работи доста сериозно на кластерите, както и в седми коридор. Също Димитрий Микола. За сега украинско наднощие в тази серия Архикс. Абсолютно. Но словака още изпълнява избутването стойки на ръце в шести коридор. Тези аплодисменти са за... Тези аплодисменти са за него. А украинеца в седми коридор повежда доста сериозно и вече катери в... ще катери второто си въже във втория рунд. Втори на зрителите има само три въжета за качване във втория рунд. Словака преминава към... обръща към костерите. Лука Джухич, виждаме, че добре вдига в пети. Пети коридор не е това, не е той. Това трябва да е словака. Лудов Соколи. Шести коридор трябва да е това. Соколи, точно така. Руслан Слез сега виждаме с черния екип. Така. Доста добре се справя. Радослав Иванов отива за качването на въже. Виждаме сега девети коридор. Ярослав Доперчук. Виждаме и Михо също. Седми коридор. Просто силно. Но почва да вижда проблеми с катерата на въже. Успява да изпълни опита. Нека видим съдята дали е зачел този опит. Мисля, че да. Радослав се катери без проблем. Много добре. Ето, добро българско. И това е второ катерене. И това всъщност е втория му кръг. Тоест, това е първото му въже. Остават му две въжета. Той започва да настига всички други атлети. Поздравления за него. Браво. Нарадо. Нека видим. Да, виждаме, добре се справя Радослав Иванов на въжето. Сега Гърков. Гърков е на втория кръг на кластерите. Също много добре. Да, виждаме в трети коридор с черния екип. Слез се справя добре. Това е, това е словакът в седми коридор. Да, Людовик Зоколи. Людовик Зоколи, който се справя с първото си въже. Поразкъсаха се малко като цяло като група. Въпреки, че няма големи разлики. Сега да видим Димитрий Михо. Димитрий Михо, шести коридор се подготвя да започва. Ето това е Джукич, който зигна сега. Точно няма, да. Оглеждат се всички, следят явно. Оглеждат се, да. Лука Джукич загуби мотивация. Вижда, че няма как да постигне, да достигне другите състезатели. Определено загуби мотивация. Те са в третия си рунд, в четвърти и в седми коридор. Това са двамата украинци. Да. Доста силни състезатели. Владимир Битуцки, да, и Руслан Слез. И Руслан Слез. Не. Седми коридор е... А, седми е Михо. Димитрий Михо, да. Димитрий Михо, да. Е, Карибо Михо, червената фанелка, да. Червената фанелка е в четвърти коридор. Битуцки. Браво на тях. Очевидно. Здрава битка, брат. Ще се води между тях. Те имат две въжета за качване и финишира. Погледна внимателно Битуцки, видя, че съборника му е почти не. А Гърков се справя тук. Гърков се справя с кластерите. Още един мисля, че има. Така поне виждам от палеца на съдята. Битуцки като качва първото си въже в четвърти коридор. Много бързо. Много бързо. Но както виждаме, Михо вече го следва. И Михо го следва. Нека видим кой ще тръгне по-бързо, по-рано за второто. Словака също успява. Словака катери, но той във втория си рунд точно. Да.
Значи битката в момента е между четвърти и седми курьор. Димитрий Михов срещу Димитрий Михов качва последното си въже и ще финишира. Нека видим. Битуцки сега, четвърти, да. Битуцки е четвърти коридор. Браво на Владимир Битуцки. Никой не го слагаше поне на първа дъл, но най-добре е разпределил силите си, както казваш, и запазил Фили за финала. Браво. Адмирации за Владимир Битуцки от Украина. Нормално беше, четирима украинци. Един от тях да спечели съвсем нормално. И следващия да стане втори. Очакваме второто въже. Поне да има някой на трето място, да наруши хигемонията на Украина. Точно така. В седми коридор, последното въже на Димитрий Михо. И той ще финишира всеки момент. Успя да го изпълни точно така в седми коридор и да тича към финала. Ето. Второ място за още един украинец. Още един украинец. Поздравление. Поздрав между дамата. Поздравление. Остава обаче с Ради Иванов. Нека видим с Радо. Радо Катери въже. Трето място за трети коридор. Руслан Слес. Украина, Украина, Украина. Първи три места в финала са за Украина. Ами нищо, имат време още нашите създатели да... Нека видим четвърти в финала, кой ще... това не определя първите три места за състезанието. Да. Комплексно се смята цялото състезание, така че не е чак толкова важно. Не е крайно класиране. Не е крайно класиране, да. Да уточним на зрителите. Първо ще излиза крайното класиране. Сега и Словака и... Лука Джукич отива към костърите, Радослав Иванов, Катери въже в 8-ми коридор. Ай, Людовит Заколи изпълнява кластерите в третия рунд. Както и Лука Джукич в пети коридор. Тежко е, мислене, тежко е. Доста уморени са атлети. Лука Джукич следващ опит на кластер. Спешен. Браво. Ай, Людовит Заколи отива за последните две въжета. Нека видим. Колко време ще му отнеме да затвори тези две въжета и да ще успее да влезе във времето, предвидено за финала. Мисля, че зрителите остават доволни от това, което виждат. Абсолютно, да. Последна минута на комплекса остава. Светослав Гърков е във втория си рунд. Както ти се изрази, най-силните кросфитери в момента, това ниво. Борец, наистина мъжки се борят. Никой не се предава. Поздравление на Светло. Има още малко време. Еди Белхач финишира. Еди Белхач финишира. Браво на него. Аплодисменти. Лука Джукич също финишира. И е доста радостен от финала си. Доста радостен от финала си. Може би е водач в класирането за момента и това не променя класирането. Ще видим. Нека... Доста доволен от финиширането си. Поздравление. Да, изключително радостен, който може би знае какво му носи. Може би знае колко точки са ми необходими, за да бъде първи. Нямам представа. Светло Гърков успя да изпълни последния кластер преди време. Браво на него. Ето това беше, уважаеми зрители. Аз благодаря нашия гост, коментатор Момчил Лунов. Пожелавам успех. Надявам се, че се видим с него в септември месец на Пловдив, Трайлдаун 2019. Надявам се, че благодаря за коментара. Уважаеми зрители на B1B Action TV, надявам се, че сте останали доволни от това, което видяхте. В съботния неделен ден направихме ви се причастни към най-интересните моменти от третото издание на международното състезание Варна. Кросфит Throwdown 2019. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.